всяка молитва, здравейте пастор Пламен, имам дискова херния и оттам идва болката ми, боли ме десния крак, направих си снимки, имам шип на петата, много е болезнено и работата ми е такава, че съм права, моля ви да ме подкрепите в молитва, нека нашия Бог ме изцели съвършено, ако някога не се издържа на тези болки. Поздрави, благословения, вярвам, че Бог ще извърши чудо. Така, дисковата ми херния под кръста. Сега, брати и сестри, не само за тази сестра, но за всеки един от вас, който има проблем в момента с дискова херния. Ще ви моля да направите следното нещо, лягате или на леглото, или на пода. Лягате на леглото или на пода, за да може да ви е свободен кръста, да са ви свободни краката, ще ги разтворите малко, така да не се допирате едно до друго, да са свободни краката за движение, да може да се движат по-лесно. Не, че ще помогнем на Бога, да не му пречим, имам предвид. Така, тези, които имат друг човек в къщи, който да им помогне, може да седнат на един стол, така хубаво да седнат, и другия човек, който е при вас, да хване краката ви. И да се моли така за вас, докато аз се моля. Така че сега започваме тази молитва. Ако не можете на живо да направите, после на видео да направите молитвата. Но ето, ще се облегчите, болките ще напуснат. Някои хора ще получат изцеление за постоянно. Няма повече да имате проблеми. Някои от вас ще получат изцеление и след известно време може пак да ги заболи, пак ще се помолите с молитвата. 2-3 пъти като се помолите и ще изчезне завинаги. Така че ако не изчезне от първи път завинаги, не се безпокойте, 2-3 пъти ще се помолите, няколко пъти имам предвид, няма ги бъдите, докато болката окончателно си отиде. Сега имайте в предвид, че по време по време на молитвата може да усетите как се движат краката, може да усетите топлина, няма да спирате движението. Това движение на краката означава, че Господ намества гръбначния стълб, изцелява дискова херния, дископатия, намества прещени, така че няма да се стягате от тези работи. Оставете Бог свободно да действа. И сега нека да го направим това нещо. В мощното име на Исус Христос, о Боже, те молим за небесна благодат, за Христовата благодат, за Твоята милост върху всеки един от нас, върху всеки един, който е с болен гръбначен стоп. В името на Исус разруши всяко проклятие върху гръбнака, всяка верига върху гръбначния стоп. Разруши в името на Исус. Връзваме всеки дух на немощ и болест. Някой има дух в гръбначния стоп. Дух на немощ. Дух на парализа. Излез от гръбначния стоп в името на Исус. Дух на немощ. Дух на парализа, излез от гръбначния стоп в името на Исус, сега вън, немощ в гръбнака. Жената гърбавата, 13 глава на Лука, имаше дух на немощ в гръбнака. Дух на немощ излез, дух на парализа излез, всяка змия да излезне от гръбначния стоп вън в името на Исус, змията да излезне вън в името на Исус. Змията да излезне вън в името на Исус. Боже, моля те да създадеш нов прешлен, нов диск, нов прешлен, нов диск, там където прешлена и дискът, където прешленът и дискът са деформирани, счупени, нов прешлен, нов диск в името на Исус.
в името на Исус заповядваме прещените и дисковете да се наместят, прещени и дискове да се наместят в името на Исус, прещени и дискове да се наместят, дискова хернія, дископатия, вън от гръбначния стълб, парализа вън от гръбнака, немощ вън от гръбнак, дискова хернія, дископатия, вън от гръбначния стълб, в името на Господ Исус Христос. Вън в името на Господ Исус Христос от Назарет. Прилагаме кръвта на Исуса върху гръбначния стълб. Призоваваме огъня на Святия Дух върху гръбначния стълб. И заповядвам в името на Исус по-късия крак, по-късия крак да се изравни с другия. По-късия крак да се изравни с другия в името на Исус. В името на Исус, сега както сте легнали на земята, единият ви крак може да започне да се движи, после дори другия може да започне да се движи, докато се изравнят. Ако сте легнали на земята, ако сте легнали на леглото, не се стягайте, оставете това да става. Бог го върши в момента. Тези, които се молят за свой близък човек, може да усетите как единия крак се движи, другия се движи. Оставете Бог да ги движи нещата, защото това е начин, по който Господ изцелява гръбначния стълб. В името на Исус ти благодарим, Боже, за изцеление на гръбначен стълб. Отдаваме ти славата и хвалата. Сега в името на Исус заповядваме на ставите на краката да бъдат наместени и изцелени. Болки стави, болките да напуснат ставите в името на Исус. И също така, шиповете да се стопят от корен, да изсъхнат от корен, шиповете да се стопят от корен, да изсъхнат от корен. В името на Исус, шипове да се стопят и да изсъхнат от корен в името на Господ Исус Христос от Назарет. Този дух, който стои зад шиповете, вън, наследствен дух на шипове, вън, наследствено проклятие на шипове, разрушено, наследствен дух на шипове, вън, в името на Исус да се стопят шиповете. Благодарим ти, Боже, благодарим ти. В един момент, когато чувствате, че всичко е преминало, станете и започнете да се разхождате. Ще усетите, че шипа вече го няма, болката я няма. Тези, които са имали проблеми с гръбначния стълб, не из един път, не рязко. Не дейте рязко, но постепенно започнете да се движите гръбначния стълб насам, натам. Нали, ако е врата, започни да движиш и врата си леко, плавно, плавно, леко. Започнете да си дигате коленете, да се разхождате, нали, постепенно, леко казвам, започваш да се нанеш, не рязко из един път. Постепенно и ще започнете да усещате как болката напуска. Изцелението идва. Ако не стане от първия път, молите се втори, трети път, но ще станат нещата. Не бой се, само вярвай. Така че в името на Исуса Христа отдаваме славата на Господа Исуса. Бъдете благословени, бъдете изцелени. Заповядаме на гръбначния стълб да бъде изцелен. Заповядаме на ставите на краката да бъдат изцелени. Заповядаме на шиповете да напуснат. И бъдете благословени и здрави в името на Исус. Амин. Тук вижте едно свидетелство, Нина Димитрова. Каза, пасторе, с нощи имах разговор с сина ми и той разказа за свидетелството си, пуснал твое служение през нощта и докато бил заспал и се събудил и получил освобождение от дух на страх. Слава на Бога, радвам се за сина ти. Значи по време на сън, вижте, Господ го освободил човека по време на сън. Слава на Бога. Бъди благословена, сестра. Амин. I mean.